Каних доктор Ралица Кючукова днес, защото Ралица е един от изключително успешните хора в програмите. Ралица избра тази година да продължи да работим четвърта година заедно. Това е дамата, която е преподавател в висше училище и практикуващ ветеринар. Дамата, която в следствие на програмите направи толкова много неща, но аз се вълнувам много от финансовата част, а именно създаде собствен източник на пасивни доходи и разви още един бизнес. Вали, много ти благодаря. Ние с теб се познаваме и работим толкова време. Позволявам си в тази неформална форма да се обърна към теб. Благодаря ти, че прие да бъдеш моята изненада днес и да бъдеш специален гост в програмите, в този вебинар, като част от програмите, за да разкажем от първо лице и да видят хората как се случва една трансформация. Би ли споделила след тези години работа, какви са нещата, които ти постигна за себе си? Здравей, Галя! Здравейте и на всички участници, момичета, които в момента са включени, са отделили от тяхното лично време. Това е чудесна възможност за тях, защото аз също ще споделя, както ти казваш, мой личен опит. Когато се запознах с теб, аз бях едно плахо момиче, което нямаше никаква оценка за себе си, бях абсолютно неуверена. Просто не искам да се връщам в този ми период. Избрах да работя четвърта година с теб, защото значи аз постигнах изключително много. Ти знаеш и момичета, с които сме в програмите. Това, което може би най-много се гордея значи връзката, която изградих с моето дете, финансовата стабилност, която постигнах благодарение на теб и програмите, бизнесът, който успях да съградя и който ми дава уникална финансова свобода в момента, независимо от това, че работя към държавно учреждение. Но най-много това, което за мен е най-ценното в цялата ни работа с теб, е подкрепата, която получавам. Ти знаеш много добре, че аз съм имала доста трудни моменти и независимо от часа, независимо от времето, аз съм знаела, че мога да разчитам на теб, което в днешно време за мен е уникален плюс. Нали, нещо, което няма цена, няма стойност. Нали, подкрепата, която получаваме. Много ти благодаря, Рали. По принцип, аз също така усетих, че най-ценното от това, което ти взимаш, защото ти знаеш, има така конзола с видеа, които ви помагат, има общност, но ти специално си от хората, за които всъщност точно подкрепата е много важна. Това, нали, аз когато създавах съвсем в началото програмите, казах, създавах това, от което аз самата имах нужда. Нали? Защото справям се, но трябва сама да отворя книгите, да намеря, да събера, да потърся синергия, да приложа, да видя кое от всичко, което приложа, работи. Докато всъщност, давайки на вас това нещо на готово, при вас този път беше много скъсен. И това е нещо, което мен също много ме впечатли. Какво би казала на дамите, които сега ни гледат? Какво бих казала? Момичета, просто не се колебайте, опитайте, защото това е начинът да разберете вашето ли е, не е ли вашето. Защото когато отлагаме във времето, ние допускаме изключително много грешки, тъй като времето е нещо, което не можем да върнем. Нали? А както казваш ти, а, една година работа с теб се равнява на нещо между 10 и 15 години лутане, опити, проба грешка, а защо трябва да си го причиняваме, като просто може да си го вземем на готово. Аз съм на този принцип. Това е между другото нещо, което, нали, ти си втория човек, който го казва по този начин. а, Наистина периода, който ние скъсяваме от стойността, която вие реално получавате. Така че аз много ти благодаря. Сега всички знаем, нали, това, да се участва в подобни програми, сега те станаха вече по-популярна инвестиция. За мен лично това е инвестиция в ноу-хау. За теб тази инвестиция струва ли си? Тази инвестиция е безценна. Ти, между другото, си от хората, които си планират напред тази инвестиция. Ти не чакаш да дойде времето, в което да направите. И пак казвам, аз така много се възхитих, когато ми каза, че просто ние с теб продължаваме напред. Продължаваме напред, дори не толкова в самите ресурси и в самата структура по програмата, колкото в тази подкрепа, от която ти имаш нужда, спрямо целите, които към конкретния момент ти си поставяш и ти работиш върху тях. Подкрепата и това да вървим заедно по твоята лична траектория спрямо целите, които ти си поставяш. Това е, което аз съм видяла от съвместната ни работа. Това е, което ти взимаш от програмите и от работата си с мен.
Права ли съм? Аз грабя с пълни шепи. Нали, аз така, всичко, което ми се предоставя, грабя с пълни шепи и може би бих се отправила, обърнала така към дамите, които ще се включат. Момичета, възползвайте се максимално от ресурсите и не го отлагайте за следващ път. Просто наистина това, което ще ви се предостави като информация, като видеа, просто трябва да се възползвате максимално от него, тъй като то наистина работи. Аз съм живия пример за това. Рали, много ти благодаря. Надявам се, че е било вдъхновяващо, че ние работещите майки можем да се справяме, децата ни да бъдат здрави. Ти, както знаем, безусловната любов към твоето дете, то стана по-здраво. Там имаше един проблем, който така беше свързан с липсата на правилно подадена любов. И успяхме да го компенсираме. Така че ти във всички планове постигна много. Но ето, нали, и Ралица е един абсолютно живия пример. Тя не е просто снимка, тя е абсолютно живия пример за това как се случват нещата и какви резултати се постигат. Аз много ти благодаря, че беше И моята аз изненада и нашия таен гост. А, сега ще продължа нататъка с дамите. Благодаря ти много, Рали. и Сега, аз благодаря. приятна вечер. Сега.